Ники, тук дали ще не видиш? Имало и горе. Извинявам се. Любе, нали не ти прегна? Господин президент, кои са най-неотложните проблеми пред армията? Първо искам да поздравя военното ръководство за обективният и задълбочен анализ, на който присъствахме. Всички знаем, че вече 2 години близо до нас бушува война, която драстично промени средата за сигурност. За съжаление, голяма част от проблемите, които дискутирахме и стояха пред българската армия на предишния анализ, нашата армия и сега се сблъсква с тях. Това е недостига на ресурси, технологична изостаналост, закъсняла модернизация, липса на личен състав. Също така, прекалено сложни процедури за планиране на отбранителните способности и още по-тромави процедури за аквизиция, които изостават далече зад динамичните промени в геополитическата среда. Тук мога да кажа, че усилият на цивилното военно ръководство на Министерството на отбраната да гарантира минимум от отбранителни способности в тази сложна обстановка не стигат. Много важно е да разберем, че националната сигурност е всеобхватна и много сложна материя. И тя се гарантира не само от Министерството на отбраната, а от редица важни и отговорни институции. Да разберем, че сигурността е базова ценност в нашето общество. И чрез нея ние постигаме всички останали цели – икономическо развитие и растеж и социална сигурност. И ключов елемент от тази сигурност е да имаме способна, модерна, високотехнологична, обезпечена с подготвен личен състав българска армия. И най-големият проблем, който виси на дневен ред, това е отходът на хора от армията, задълбочаването на некомплекта и особено тревожно след офицерския състав. Аз за това от миналото лято вече говоря за необходимост не от екстрени, необходимост от аварийни мерки за привличане на кадърни млади хора с качества, за тяхната високо професионална подготовка, мотивация и задържане в въоръжените сили. Това е първостепенната задача не само на ръководството на Министерството на отбраната. Те сами не могат да справят с нея. Необходими са законови промени, необходими са ресурси, необходими са сериозни инвестиции, най-вече в хората. Защото ние последните години говорим само за проекти за модернизация, за придобиване на кораби, самолети, бойни машини на пехотата, но най-важно са хората. Трябва да има много сериозна политика, като почнем от заплащане, жилищна политика, много по-добри условия на труд, условия за професионално и кариерно развитие и най-вече мотивация на тези хора. Видяхте ли воля в професионалното и в политическото ръководство на Министерство на отбраната този авариен план да се случи на базата на анализа от миналата година за тази, която предстои? Воля има, високо ниво на амбиции има. Аз бих желал, между другото, да видя и още по-високо ниво на амбиции, но, както казвам, нещата са сложни. Те са на различни нива в държавата. И на законодателно ниво, и в изпълнителната власт, и в местната власт, ако щете, и на много други институции. Един пример, който мога да дам, аз очаквам повече и по-голяма активност от реализация на така наречените малки или нискобюджетни проекти. Наред, разбира се, с големите проекти за модернизация, които остават приоритет. Много важно е ние да следим какво става и на бойното поле в Украина. Виждате масово навлизане на ниски бюджетни, на ефтини
дронове, безпилотни системи, които човек може да се придобие от магазинната мрежа, но с подкачен боеприпас към тях става едно високо ефективно оръжие, което унищожава танк за милиони евро. Тоест, ние се нуждаем вече от системи, нискобюджетни системи, които дават информационно превъзходство и голям асиметричен ефект. Вие давно говорите за това, обаче... Говоря, направих и конференции с ръководството на Министерството на отбраната, щаба на отбраната, българския бизнес, българската наука. Надявам се по-бързо те да се срещнат, така че да бъде въвлечена и българската наука и отбранителен комплекс, отбранително-промишлен комплекс, така че ние да имаме тези способности. И те могат да бъдат внедрени много бързо. И понеже споменахте изпълнителната власт, очаква се все пак да има ротация. Конституцията не ви дава конкретен срок за провеждането на консултациите. Вие давате ли си такъв? И казусът с външния министър, поста вие как го виждате и какъв знак дава на партньорите ни отвън според? Вижте, аз не мога да коментирам кой ще бъде външен министър. Това решение трябва да бъде взето от управляващата коалиция, но всички виждаме, че тези скандали, които текат покрай разпределението на властта, късат все повече нишката между управляващи и общество. Надявам се управляващите да си дават сметка за това. Защото хората виждат едни припирни за постове, за властови ресурси, за това кой ще говори навън, но не виждат решаване на въпроси, свързани с национални интереси, с очакванията им като граждани. Давате ли си срок за консултациите обаче? В какви рамки ще ги проведете? Преди видяхме и забавяно от ваша страна. Доста време им дадохте. Винаги, когато съм провеждан консултации, това е било с даване на възможност и стремеж парламентарно представените политически сили да стигнат до консенсус за властта. Сега, разбира се, има още време до тогава, но аз ви казах, ще действам изцяло в рамките на Конституцията, така че да предоставя максимално добри условия на изпълнителната власт, съответствено да си вземе своите решения в този процес. Масови оставки в прокуратурата, съдии, които са заплашвани, министри на здравеопазването, които са заплашвани. Какво трябва да се случи, за да може да излезе истината наяве? Какво се случва в прокуратурата? Какво се случва с така наречения нотариус? Виждате ли воля да се реши този проблем? Аз мисля, че всички сме наясно, че създаването на една такава престъпна мрежа за въздействие върху съдебната система няма как да стане без политически протекции. И това е големия въпрос. Отстраняването на един такъв тумор и недопускането на подобни практики за бъдеще изисква да се стигне до края и да се стигне до разкриването на политическите зависимости. Това очаква обществото ни. Не случайно заявих, че това е и тест, но и възможност и за съдебната система, за изпълнителната власт, за Народното събрание да решат този случай. Дали анкетната комисия в Народното събрание ще има волята или пък желанието да разкрие политическите зависимости, от това ще проличи доколко наистина и нашия парламент желая да бъде ангажиран с решението на този казус. Според вас, доколко е редно обаче хора, които самите са криминално вързани, да стават информатори или нещатни служители на службите в случая? Не мога да обсъждам по какви механизми работят структурите за сигурност. Този въпрос може да отнесете към тях, но и миналото, както виждате, доколкото спомним, с Алексей Петров беше такъв случай. Има една граница, която нейното подминаване може да бъде, да има деструктивни последици. Но не знам какъв е точно случая с... Време на служебните правителства, изхождам от Асена Сербезова, която е била здравен министър и обяви, че е била подложена на натиск. По време на служебните правителства, имало ли министри, които са се обръщали към вас с някакво оплакване за това, че някой от прокуратура или от някаква нерегламентирана група, като тази на Божанов, са били подлагани под натиск? Не, такава информация от служебни министри не е достигала до мен. А от службите? И от службите не е достигала до мен. И във връзка с твърденията, че вие правите партия, твърденията, че тя ще се казва 3 март, същото време Весела Лечева прави регистрация на движение и на партия. Има ли нещо общо между тези твърдения? Действително. Все още национален празник и аз съм убеден, че ще остане такъв.
хората ясно показаха своята воля. Ами вижте, да сте ме чули аз да говоря за 3 март за такава партия. А вие задайте въпроса на тези политически лидери, които те говорят за партия 3 март. Питайте ги какво толкова ги притеснява. Но явно погазването на всички предизборни обещания, явно нарушаването на елементарни принципи в коалицията не произвежда резултат в интерес на обществото. И затова и гражданите търсят, самите граждани търсят някаква алтернатива. И аз вече многократно ви заявих, че ако дам доверието си на някоя политическа сила, ще ви го оповестя лично. Благодаря. Здравейте. Господин Тагарев, ясно проблемите продължават пред армията да бъдат недокомплекта. Само това ли е големия проблем и какви други слабости в конференцията на началника на отбраната успяхте да откроите? Първо искам да поздравя адмирал Ефтимов и военното ръководство за подготовката на тази конференция. Подготовката е много изчерпателен, обективен, не особено оптимистичен доклад. Разбира се, има оптимистични елементи в него, повишаването на бюджета, заплати и други, някои други въпроси, но проблемите си остават и ние заедно трябва да решаваме тези проблеми в бъдеще. Да, има редица проблеми и такива, които са свързани с ограничаващо ни в някаква степен, или поне такова беше изразеното мнение законодателство и в механизмите за управление вътре в Министерството на отбраната и съответно с резултатите, които постигаме, един от които, или не постигаме, един от които е свързан с некомплекта на личен състав и това наистина е за мен в перспектива е може би най-сложният въпрос, който трябва да решаваме. Ще има ли президента, когато казва, че е необходим авариен план и въобще всичките препоръки, които той отправя и към професионалното, и към политическото ръководство на министерството, имат ли основания тези твърдения на работа? Той започна с това, че вече 2 години недалеч от нас се води война. Тежка война, свързана с рискове за нашата сигурност, за сигурността на нашите съюзници. Това, което мога да споделя с вас, че и от среща на министрите на отбраната в НАТО през миналата седмица и конференцията по сигурността в Мюнхен, много страни вдигнаха бюджета и то значително вдигнаха бюджет. Сега по-сложният въпрос е дали има какво да се купи в достатъчно кратки и разумни срокове. И ако ние наложим на този проблем вътрешни срокове с процедури, които отнемат, да кажем, 2 години, и просто не се знае кога бихме могли да придобием такова нужно ни въоръжение. Приемате препоръките му, но е необходимо време. Да, ние работим стратегическия преглед. Между прочим, очаквам утре Министерския съвет да одобри моето предложение да удължим прегледа, тъй като проблемите са изключително сложни. Един от които е свързан с хората в отбраната, друг е свързан с точно с системата за отбранителен менеджмент. Да видим как може да направим да работи по-добре и да е по-адекватна на проблемите, които ми да решаваме днес. Ще внесете ли нов проект за закон за обществените поръчки в системата на отбраната? Доколкото разбираме, това е големия проблем. Има такова предложение, но то трябва да бъде обсъдено много внимателно. Обсъждането ще продължат в следващите 2 дни, след което и сред военното ръководство основно, след което ще го погледнем и ние да видим за какво става въпрос, какви са ограниченията. Моето лично мнение е, че Закона за обществените поръчки е достатъчно гъвкав тогава, когато става въпрос за особен тип поръчки за сигурността и отбраната. Там единствения проблем, който аз виждам към момента и не ми е ясно все още как ще го решим, е включването в проекти, многонационални проекти за придобиване на определени способности. Тогава, когато няколко страни се събират заедно, се договарят, тогава е ясно, че те няма да действат по нашия закон за обществените поръчки, по някаква друга логика, но ще анализираме и ще направим предложения и за законови промени, ако това се наложи. Стана ясно, че Мария Габриел, извинявай, ще прави срещи с всички министри в рамките на подготовката за ротацията през следващите седмици. Кога е вашата среща с нея? Проведе ли се? Какво може да ни кажете? Аз сега заминавам на официално посещение в чужбина. Ще се върна след в четвъртък. Към момента нямам
покана или насрочена среща, поне. Но ние си виждаме редовно, защо трябва специално да отидем да седнем. В Мюнхен бяхме заедно. На отбраната. Не, според мен никой няма такива уверения, защото има неопределеност изобщо около въпроса как ще се осъществи точно ротацията. Аз лично не се притеснявам, тъй като има време да се промени няколко пъти ситуацията, още до 6 март. Ами дори за това не се притеснявам и не се интересувам. Господин министър, може ли да ми кажете местен референдум в Кабиле за наличието на военнослужащи на база там, не ли променило решението на армията за... Ами, ние сме демократична страна, всеки действа спрямо своите правомощи и отговорности според Конституцията и законите, така че нека организира там каквото са решили на местно ниво, ще видим какво ще се случи. Адмирал Евтимов може да ви даде отговор. Господин адмирал, заповядайте. Лек път. Започна въпроса на колегата за противоминната... Ще стигнем до противоминната група. Не е труден въпрос. Но нека започна така. Както и да завърши войната в Украина, глобалното противоборство няма да спре. Близки десетилетия се харчат за отбрана. Проблемите при нас остават. Ние в регионален план изостава. И затова инвестирането в отбраната трябва да бъде обект на широк консенсус в обществото. Президента, в допълнение на това, което каза президента, той предоставя и така широк кръг от проблематика, личен състав, въоръжение, техника, модернизация, бюджет, малки проекти. Ще стигнем до малките проекти. За да наваксваме изоставането. За да наваксваме изоставането. Говори се за 2% от брутния вътрешен продукт като минимум. Още от 2016 говорим, сега се говори като минимум. Но съгласете се, че когато стигнем тия 2%, то има техническо, технологично време той да даде резултат. Румъния харчи 2% от 2017 година и сега се вижда колко са напред. Ние, след като сме изостанали, този авариен план не трябва да бъде за известно време, за няколко години, да се дигне брутния вътрешен продукт за отбрана, да наваксаме подмножение на въоръжение и техника. Набирането на личен състав е свързано с състоянието на въоръжение и техника. Младият човек, хората искат да видят съвременни средства, съвременно въоръжение и техника, искат предизвикателство пред техния интелектуален капацитет, а не да ги връщаме в миналото и да тръгнат процесите. Тогава след няколко години може пак да паднем на 2%, но в момента бюджета, благодарение на това, че най-сетни съм благодарен на всички правителства и на парламента, тръгнаха няколко процента, за следващите години той е почти изчерпан. Нямаме възможност да стартираме много други проекти. За колко процента говорите? Аз говоря 2,5% за изостава инвестиционната план програма, която ние разработахме, нали, в рамките на Министерството на отбраната, и тя е изпратена на парламента. Има два варианта. На 2% и на 2,5%. И ако има такъв консенсус, защото воля в Народното събрание, в държавната и политическа власт, аз наистина апелирам да наваксаме. Това ще се отрази върху хората, ще се отрази върху мотивацията. Това ще се отрази върху авторитета на България в регионален и международен план. Е, този ваш апел стигна ли сега до върховния главнокомандващ, до министъра на отбраната? Вие от години говорите за тези неща и на полицията? Аз не пропускам да подчертая този въпрос. И какво ви казаха, те получиха някакво уверение? Аз чуха много добре какво казвам. Ама уверение. Уверение чухте ли? Обратно в защото чуването от години чува. Президента призова цялото общество да обърне внимание на въпросите на отбраната. Министърът е част от изпълнителната власт. Той ще отнесе това послание, това желание в рамките на изпълнителната власт, в възможности на бюджета. Трябва да се търси такива възможности. Ще му питате сигурно за помощта за Украина. Нека бъдем ясни. Помощта за Украина върви паралелно с модернизацията на Българската армия. Колкото повече ново придобиваме, толкова можем да освободим. Не е ли логично? Логично. И затова аз наистина призовавам това да бъде една дългосрочна държавна политика за няколко години, за да можем наистина да бъдем адекватни на средата за сигурност, на региона си. Господин адмирал, в някои поделения има 35% недостиг на военнослужащи. 35% огромно нещо. Как ще върнете младите хора да влизат отново в армията? По какъв начин социалния пакет вече не съществува? Някакви предложения има ли отвътре? С моите колеги анализираме обстановката. Искам
обръщам към войниците, към младите войници, към младите офицери. Какво е необходимо? Как според тях може да се военната служба да стане по-атрактивна? И наистина вървят паралелно, нали, състоянието на въоръжение, техниката, заплащането. Ако не можем да бъдем конкретно конкурентни на пазара на труда, и не е нормално един войник, както някъде четък, да взема заплата за университетски професор, но все пак трябва да предложим и други механизми. Социална политика, жилищна политика. Социалният пакет отпадна от закона за отбраната и въоръжени сили още 2009 година. Но ние сме в конкуренция с пазара на труда, наистина да задържим персонал. И както беше подчертано, без сигурност няма инвестиции, няма развитие и България не трябва да създава вакуум в основата на сигурността. Ние разчитаме на колективната отбрана. Но член 5 е невъзможен без член 3, който казва, че страните самостоятелно и взаимно подпомагайки се развиват необходимия отбранителен потенциал. А колективното планиране, специално с променената среда за сигурност, регионалните планове, за които толкова се говори в Вилнюс миналата година, се говори в Вашингтон, вече изпълнимостта на плановете се базират най-вече върху националните сили за отбрана. Ние сме на фланга. Националните сили за отбрана, българската армия, многонационалната бойна група на НАТО в днешно време. Създаваме условия за идване на още съюзници, но трябва да има хора. Другия проблем, който е пред нас, за разлика от другите страни в НАТО, ние сме на фланга. Трябва да инвестираме в наши способности. Но трябва и да създаваме условия, инфраструктура. Става време въпрос за кабиле. Трябва да имаме цялата политика по отношение на поддръжката на страната домакин, да създадем условия. И аз поставям въпроса в НАТО. Къде е справедливото разпределение на тежестта? Ние да инвестираме в нашата си армия, да инвестираме в инфраструктура, да инвестираме в не само казарме на военна инфраструктура, но и пътна инфраструктура, която да е способна да износи тия въоръжени сили. Тоест, при определяне на следващите цели, способности, ние трябва да сме активни и да се възползваме от общи фондове за НАТО. Това, което да се строи като кабиле, като други райони, да бъде финансирано от НАТО. И затова трябва да има яснота по процедурите в НАТО, на политическо, на военно ниво, и затова работим. Това да не се отрази на целия бюджет за отбрана, да може той, нашия бюджет да бъде по-фокусиран върху нашите способности. Стратегическия преглед готвите ли вече военно обучение на цивилни, да кажем така, Вижте сега, в публичното пространство не само в България, но и в моя колега в Швеция, след това председател на военния комитет на НАТО, отправиха апели. Но там основата е не е толкова наборна служба, не е военна подготовка на населението, а е устойчивост на държавата, подготовка на държавата. Отбраната не е обект само и работа на Министерството на отбраната. Тоест обществото трябва да създава устойчиви механизми в случай на криза. Има такава политика в НАТО, която касае устойчива доставка на критични услуги, устойчивост на управлението, устойчивост на това се вземе решение. И на тая база по-голяма част от обществото трябва да бъде ангажирано с тази устойчивост, с проблемите на сигурността. Когато говорим за наборна служба, за доброволна служба в резерва, има различни форми. Да, ние имаме проблем с попълнението на личен състав. Моето мнение е, че фокусът сега трябва да бъде върху българската армия. Авариен план да възстановим способности на българската армия на 100% и постепенно да въвеждаме такива форми, които да бъдат в допълнение. Те трябва да бъдат насочени към попълване на резерва, на запаса, тъй като отдавна, откакто е прекратена военната служба от 1 януари 2008 година, този мобилизационен ресурс не води подготовка, не се подмладява, трябва да намерим такава форма. Но тези въпроси трябва да вървят паралелно. Затова съгласен съм, авариен план, малко повече от брутния вътрешен продукт, за да могат да тръгнат всички тия програми и цели. Коя фрегата? МСМ-а върви планирането. За противоминната групировка в Черно море. Чака се ратификация от турските власти, те да завършат своите процедури. На оперативно ниво има комитет на командирите на военноморските сили, които ще решават оперативните въпроси. Като наски държави ние имаме много
така дълга практика на работейки заедно на редица международни учения, така че не виждам проблеми по оперативното и тактическо планиране и изпълнение. А господин адмирал, като едно обобщение от анализа, какво е състоянието на българската армия предвид всички тези проблеми, за които стана дума, рисковете за в международен план, какво е състоянието от гледна точка на подготовката?